Здравейте и добре дошли! Здравейте, добре дошли в зоопарка. Казвам се Нора и съм уредник зооколекция в зоопарка. И съм тук днес, за да ви разкажа малко интересни факти за белия щъркел. Както знаете, ние от години превотяваме ранени птици от този вид. А птиците, които живеят при нас, са с тежки травми на крилата. Те не могат да летят и затова са останали при нас през цялата година до края на живота. На практика, като за щастие през последните години виждаме тенденция в образуване на двойки, някои дори се мъчат и да правят гнезда, което означава, че въпреки, че живеят на затворено, те са щастливи и все пак искат да продължат живота си по някакъв начин. Интересните факти, които искам да споделя днес с вас за белия щъркел, са малко научни, но някои от тях може би не ги знаете. Всъщност, малко хора знаят, че прехода на белия щъркел от всеизвестната и много популярна Африка до България и до цяла Европа, където те всъщност гнездят и прекарат по-голямата част от живота си, този преход, прелет на птиците, есената и зимната и пролетната миграция, траят около един месец, като интересното е, че когато се спускат надолу към Африка, те много по-бързо изминават разстоянието, заради по-лесното носене по въздушните маси. А когато си идват обратно през пролета, малко по-дълго пътуват, месец-месец и една седмица някъде. За този период изминават ужасно голямо разстояние, летят основно над сушата, а не над водата. Тоест те не летят по права линия, ами дори малко заобикалят, тъй като хващат въздушните течения, по които се носят. По-интересното всъщност е, че почти всички щъркели, които живеят и гнездят и отглеждат малките си в цяла Европа, застигнат до страните, в които ще направят своите гнезда, минават през България, основно през Бургас и през Варна. И може би много от вас сте виждали пролета и есента голямата миграция на белите щъркели. Те са огромни, понякога дори небето почернява. Обикновено във Варна това се случва над районите на Възраждане и горе Байра на Каменар, където големите ята започват да се вият, преди да се разпределят по селата във Варненската област. Също така, то не е точно на есен, но първите дни на август започват да се събират още щъркелите, за да могат да направят своята есенна миграция и тогава отново можем да ги наблюдаваме. Интересно е, че заедно с щъркелите понякога в техните ята се премесват и лястовечките, което е много голяма атракция. Понякога летят с тях и пеликани. По-интересно е как да разпознаем, примерно в полет, дали виждаме пеликан или щъркел, тъй като телата им са горе-долу еднакви, особено когато ги гледаме като точки горе в небето. Но ако е пеликан, се наблюдава една малко по-така. При щъркела се наблюдава, се вижда една дълга човчица, докато при пеликана се вижда едно удебеление, на практика отдолу от земята ние виждаме гушката му и по това горе-долу може да разберем, че е пеликан. Също така пеликана лети малко по-низко, щъркела се вдига малко по-високо, тъй като е малко по-лека птица, пеликан е доста по-тежък. Нещо интересно за храненето, всъщност щъркелите могат да бъдат всеядни животни. Ние тук ги храним изключително и само с дребна рибка, целогодишно, което е най-питателната храна за тях. То всички знаем, в приказките се споменава за жаби, гущери и всякакви други гадинки, които те могат да намерят по нивите, когато се оре, в водоемите, затова те имат толкова дълги кръчета, с които газят в плитката вода. При нас дори преди няколко години бяхме отгледали доста стабилна популация от жабки, които си хапваха щъркелите. Имахме толкова много щъркели, че за съжаление жабите бяха изядени. Щъркелите могат да ядат дори дребни бозайници, всякакви малки птички, всичко, което намерят. А по-интересното е, че започва да става трайна тенденция през последните години, че белия щъркел започва да намира храна, за съжаление, и по градските сметища. На сметището в село Въгле се забелязва една постоянна популация от щъркели, които постоянно ходят там да ядат от нашите боклуци. Дори някои щъркели нарочно остават през зимата тук, не заминават към Африка, защото знаят, че те там целогодишно си имат храничка. Но въпреки това, те се оцеляват и по този начин.
Тоест не е задължително щъркела да яде само жабки и рибки и гущери. Може да се храни и с друга храна. Включително и с скоро умрели животни. Той може да се храни и с мършел. Друго интересно нещо е, че въпреки дългия и тесен клюн, ви уверявам, че гърлата им са доста широки и могат да погълнат доста големи рибки. Пробвали сме, става. Нещо много интересно също така. Всички знаем, че щъркила е предвестник на пролетта. Защо това е така? Защото щъркила всъщност е първата прелетна птица, която идва в България. След него идват всички останали лястовички, косове, синигърчета, всичко, което е прелетно, идва след щъркила. Просто той пристига първи, не че идва от по-близко разстояние, но той и се намира храна по-рано. Тъй като другите прелетни птици се хранят главно с насекоми, които се излипват по-късно, през пролета и началото на лятото, щъркила се намира храна много по-рано и затова идва по-рано при нас. Той може да снесе от 1 до 6 яйца, като дори да снесе 6 яйца, не е задължно да се излипат 6 малки, да отгледа 6 малки после. Обикновено до зряла възраст достига 2-3, максимум 4 малки щъркилчета. Много от тях не успяват, но това е естествената страна на живота. Всички може би сте виждали, че щъркила гнезди на високи стълбове, основно край села, в селата. Той търси близостта на хората и това е така, защото той е свикнал с тях. Всъщност щъркила е едно много интелигентно създание, което с времето свиква с хората. Много често се случва да се дават репортажи за щъркили, които се намират приятели в селата, ходят при хората в дворовете и хората започват да ги хранят. И щъркилите се свикват и се стават като домашни любимци. Това е така, защото това са едни, всъщност птиците, всички си мислят, че птиците заради малките си главички имат малки мозъци, поради това са глупави, това не е така. Абсолютно всички птици са много интелигентни същества, много от тях могат да станат прекрасни домашни любимци, свикват с хората, научават се на определени навици, дори започват да имат така тенденциозно отношение към игри, към най-различни игри с играчки. И така, много хора ги ползват и за домашни любимци птиците. Нашите щъркели са свикнали с нас, дори много често идват при нас, особено когато ги храним, както и пеликаните, и патиците. И по този начин така те доказват, че всъщност мита за малкия мозък е развенчан. Много интересни неща научихме за щъркелите. Аз искам да питам Норчето, за щъркелите научихме така много интересни неща, но всъщност птиците, които умеят да говорят, те имитират човешка реч, но осъзнават ли какво казват? Като папагалите, знам, че и свраката ли умееше да говори? И гарвана. Папагалите и гарвана. Ние имаме черен гарван, може да го видите в зоопарка. Да, ако се работи редовно с птицата, дори най-малките папагалчета и гарваните могат да имитират човешка реч. Те не разбират какво казват, да, но могат да имитират много добре. А защо папагалите понякога казват много на място някои реплики? Защото те много внимателно наблюдават в кои ситуации коя реплика се казва. Както, нали, кучето, когато му кажем седни, сяда, то не знае какво означава седни физически, да седне на столче или на земята, но знае, че тази дума означава точно това действие. Да, това е много интересно. Много ти благодарим. Всеки път ни разказваш уникално интересни неща. Всъщност вие може да разгледате и да запознаете с всички прекрасни животни, за които Нора и нейните колеги се грижат тук в зоопарка. Някой има ли въпроси към нея? Да. Благодаря много и ви чакаме и следващия път пак с отново с интересни факти за животните. Имаме едно